Здравейте на всички! В това видео ще говорим за това как да автоматизирате вашия WhatsApp с помощта на Callwell чрез множество функции, като модула за чат за автоматизиране на разпределението на съобщенията от вашите клиенти, излъчване за масови изпращания и чат-бот за автоматизиране на разговорите с персонализирани чат потоци. Модулът за чат на Callwell е създаден именно за да направи управлението на WhatsApp и други канали за съобщения много по-ефективно и автоматизирано. Можеш да активираш автоматичното разпределение от Robin от таба за правила за разпределение. Тази функция разпределя справедливо входящите чатове между наличните членове на екипа. Освен това, имаш възможност да изключиш определени членове от това разпределение или да настроиш кой ще получава чатовете според състоянието им на разположение или недостъпност. Ако затворен чат се отвори и назначеният агент не е на разположение, Callwell може автоматично да го пренасочи към друг агент. Това гарантира, че нито един клиент не остава в очакване. Освен това, разполагате с други много интересни опции за управление на чатове, като етикети, продажбени фунии и вътрешни бележки. Callwell Broadcast е изключително полезен инструмент за автоматизирано изпращане на масови съобщения до клиентите ви чрез WhatsApp. Идеално е за маркетингови кампании, важни актуализации или известия, които трябва да достигнат до няколко души едновременно, което го прави функционалност, която ти позволява да изпращаш съобщения до голям списък с контакти в WhatsApp по автоматизиран и ефективен начин. Освен това, с Broadcast от Callwell можеш да организираш всички масови кампании и да изтеглиш отчета за всяка от тях. Това е идеално за специфичен контрол върху напредъка на всяка кампания с маркетингови цели. Чатботът на Callwell е мощен инструмент за автоматизиране на отговорите и потоците на разговори в WhatsApp и други канали за съобщения. Той е идеален за предоставяне на бързо обслужване, решаване на често задавани въпроси и насочване на клиентите в техните запитвания или нужди. Това е система, която позволява създаването на автоматични отговори и потоци на разговори в WhatsApp и други интегрирани канали. Чатботът се грижи за автоматичното взаимодействие с клиентите, намалявайки натоварването на вашия човешки екип, като същевременно гарантира, че всеки съобщение получава внимание. Освен това, когато чатботът не може да реши сложен въпрос, той може автоматично да прехвърля разговорите на наличен човешки агент. Това гарантира, че винаги има непрекъснатост в обслужването. И накрая, но не по значение, в Callwell, освен автоматизацията, има и други много интересни инструменти, които могат да ти помогнат да управляваш съобщенията на твоята компания по-ефективно. Можеш да анализираш всички данни от твоите разговори, клиенти и агенти от панела за статистики, който ти предоставя конкретна и важна информация. Също така можеш да съхраняваш цялата информация за клиентите си в модула CRM, за да ги използваш по-късно за създаване на сегменти и списъци с контакти с специфични характеристики. Можеш да създаваш търговски фунии и да интегрираш инструмента с други програми чрез Zapier. Както виждаш, има свят от безкрайни възможности. Ако искаш да повишиш нивото на обслужване в твоята компания, препоръчвам ти да опиташ Callwell. Не забравяй да харесаш това видео и да следваш нашия канал. До следващия път!